ръка. Дайте по-добро, дядо попе, босилки. Ей, ма, не се Не, като няма друга работа, тук граме ме глада, умедено не гледа. Добре прави тя, добре. Залудо работи, залудо време не губи. Бука, я да ли си там от новата ракия, да вкуси и дядо поп, да види каква ракия съм направил. Какво забравя дядо попе? Каквото каже дядо поп, това е да знаеш. Той разбира от ракия, ама и от хубави жени. Аз съкън. Виж, ракията си е докара. И на цвят. Така и на мирис бива я. Добра си, добра. Бука, иди ти с нас. И аз ли да пина? Айде. Щом следи. Айде, брат. Айде. Що е ракия? 8 казанчета свари. А ти колко? На мен нали ми отрусиха сливата, да само 5. Ама и моите излезна добра тази година. Да си някакъв път дела притяваш. Ще донесем. Тате, да видиш какъв прожение. Не може да ти погледне ръката, всичко ще ти познае. Името ли ще кажа? Името ли? Твоето име. На Цвета рече тебе ти викат Цвета. На Стрина Лена тебе ти викат Елена. Не, хора, имената да познава толкова път вече. Това ще е някой циркаджия, дето там по панаирите. Не, един трипав циган, един мърлив. Шменкерия е това нещо. Не вярвайте, не вярвайте. Кой знае път? Ако бъде някой колко се списал. Го иди, забравяй, мама, забравяй. С черни очила. Тъкмо, за черни цигани, черни очила. Така. А какво работи, мама? Какво работили? Ами цигански работи, ако си кога танци? Чайорие, шукарие, павирие, кога чуване, кога просия, и то не за друго, ами за хлебеца, мами! Я да видим какво знаеш, мама. Я за нищо не знам, досихмете. Шо казува ръката? Това е. Ай! Какво? Злато! Цялата ти ръка от злато? Златна ръка. Я бегай, злато, вятър. Не се смей, дядо попе. От ти ръката нищо няма да казва. Не се смей. Справя човек. Какво показва това, мама? Какво може да показва това, досихмете? Богатство! Богатство! Ти лук ли си? Как ще съм? Здрав съм. Нищо ми няма. Добре, къде ще бъде това злато? Да. Това злато... Чакай. Това злато ще потече. Ево тая къща. Как? Опа! Изникна му името. Данко. Ти знаеш ли? Ръката си пише. Лъже, казал му е някой, лъже. Дай си твоята ръка. Дай. Ай! Не. Аз си тия. Какво става тази къща? Я и на попа ръката му злато. Я ти не ме изкушавай с това проклето злато, ами името ми кажи.
Името ми. Симеон. Трънче, Симеон. И то познато не се вижда. Как да го прочитай? На цялата злата. Фу! Чакай, бе, пупе! Бе ти. Едно женско име виждам. Трябва да е на попадниката. Айде, кажи го. Василка. Чиста сила. Ти там ме кончиха, бе, Манго. И то под на сърцето, това пише и на ръката. Манго, я пак ми кажи за златката ти. Къде ще дойде? От имане ли, от имот ли, от търговия ли? Я обърни ръка. Чакай. Понадявам се.